Сега в Сабоди се следва среща с един от най-желаните събеседници в държавата. Тази седмица Христо Петров, по-известен като Ицо Хазарта, направи своята равносметка за свършеното през последните 6 месеца в парламент. Той заяви, че помага на деца и е инвестирал всичките си депутатски заплати до тук за тяхното образование. Защо отчетът му доведе до критики, каква е историята на неговото популярно селфи в парламента и какво се случва в сградата на Народното събрание, което остава скрито от нашия поглед. Гледайте Христо Петров сега. Откакто станахте депутат, колко често ви се е случвало да си задавате въпроса какво въобще правя тук? На мен лично не ми се е случвало, но всеки ден си задавам въпроса за други хора какво правят тук. И какво си отговаряте? Ами отговарям си, че преследват своите цели. Или си тук, за да помогнеш на обществото, на страната си, или си тук, за да помогнеш на тебе самия. Кои са повече? Тези, които помагат на себе си или тези, които искат да помогнат на обществото? Аз имам огромно уважение към институцията, Народно събрание и не ми се иска да изговоря истината в това момент. А истината знае всеки. Много неща се случиха във властта в последните няколко дни. Коалицията се разпадна, вече не е четворна, а тройна. Хора, които до вчера бяха колеги и управленци заедно, вече разменят компромати през медиите. Как си обяснявате всичко това? Каквото и да ви говорят, знаете, че става дума за пари. Това, което стана, не е било неочаквано. Ние отдавна усещаме, имаме такива индикации. Имаше хора, които от самото начало ни предупредиха, че самото участие на тези хора в коалицията е с цел да се случи това, което се случи сега. Не е изненада. Отговорите са капитан Андреево, газа, касичките, които обслужват едни хора, а трябва да влизат парите в държавата. Там е. Не е труден отговор. Има ли го обаче въпроса, защо, ако всичко това е било известно предварително, трябваше да се изчака някой да напусне тази коалиция, за да си кажем истината? Не всичко това е било известно предварително. Ние се опитваме се да прокараме, примерно, закона за КПКОМПИ, за противодействие на корупцията, да поясня. Както и много други неща, и те са саботирани. Поглеждайки назад в тия 6 месеца, се оказва, че вместо да се помага, по-скоро се е пречило това да стане. Вече нещата са ясни. Много обвинения се чуха в двете посоки. Кажете честно, вие след всичко, което чухте за хора от Продължаваме промяната, за Асен Василев, за Кирил Петков, зададохте ли си на себе си въпроса дали повярвах на правилните хора? За мен е много важно да си задам всеки ден този въпрос, защото това е основното, за което съм тук. И от всичко това, което виждам за тази малко повече от половин година, аз съм твърдо убеден, че съм взел правилното решение и съм повярвал на правилните хора. Не бих стоял и секунда тук, нищо не би ме задържало, ако усетя, че това не е така. Какво бихте казали на хората, които казват Асен Василев и Кирил Петков лъжат? Нямам какво да им кажа тук. С особена сила въжи крадеца, вика дръжте крадеца. Смятате ли честно, че властта се справя с кризите? Аз винаги се поставям на мястото на един човек, който сега ни гледа. И ако този човек си брои стотинките и се чуди какво да си купи и дали ще може изобщо да си го купи, да види един такъв като мене, който му казва, че властта се справя перфектно, това би било перверзно. Винаги може да е по-добре. Аз много интересен момент избрах да се включа в политиката. Общо взето само вулкан, дето не е изригнал. Винаги може по-добре. Кажа... Мен ми се иска да е по-добре. С 67 от 240, който иска да дойде да пробва. Кажете обаче лично за самия вас, ако приемам, че след месец или два дойде края на 47-то Народно събрание, ще си тръгнете ли от тази сграда като човек, който добре си свършил работата? Аз никога не съм имал такова усещане в живота си. Независимо какво съм правил. Може би е недостатък мой. Винаги може да е по-добре. Хората, които ме познават, знаят, че съм доста критичен към себе си. Така че, вероятно, бих могъл да свърша и много повече, но за времето, което имам, ще се опитам да дам максималното и го правя. Кажете, какво свършихте всъщност? Това е като че ли един от най-честите въпроси, който се задава към вас в последно време. 6 месеца минаха, дойде ли време за отчет? Основното, с което се занимавам аз, е да помагам за образованието на едни деца, които живеят в, да го кажа по-просто, в домове. ЦНСТ, центрове за настаняване от семеен тип. Това са деца, които са изоставени от родителите си или по някаква причина родителите нямат капацитета да се грижат за тях. Обикалям и страната, срещам се с тях, запознавам се лично с тях и инвестирам в тяхното образование. Но основното, което правя,
И това, което ме кара да се чувствам смислен, е времето, което отделям. Много е странно, че повечето от нас си мислят, че тези деца имат някакви материални мечти. В края на миналата година в един от домовете имаше една програма да бъде изпълнено едно желание на децата и да имаше очаквания, че те ще искат телефони или лаптопи, но те бяха поискали да се видят с мене. И аз отидох на бъдни вечер. Всъщност това май беше най-хубавата бъдни вечер, която съм имал в живота си, понеже аз не бях посещавал преди това такъв дом. Повечето от тия деца са виждали страшни неща. Неща, които никой, дори и възрастен, не бива да види. Те си мечтаят за нематериални неща, от рода на това да се видят с някой известен човек или да отидат на някакво място. Имаше едно от децата, което мечтата му беше да се вози на метро. Защото той е виждал метро, но никога не се е возил. На голяма част от тия деца, конкретно в този дом, мечтата им беше да отидат в една, в една американска закусвалня. Основното, което се случва с тия деца и което смятам, че помагам аз. Аз ги карам и ги мотивирам да учат това, което им харесва. Както един боксьор понякога не е най-добрия математик, така и художника по някой път не е най-добрия футболист. Всички деца са с потенциал. Нашите деца ние осигуряваме каквото можем, като родители, като хора, които имат някаква възможност. Тези деца няма как да го получат това. А те имат същия потенциал. И само някой трябва да го открие. Аз бях написал там в този отчет. Те могат да станат учени, могат да станат спортисти, могат да станат инженери, работници. Могат да станат и проститутки, могат да станат крадци. И този въпрос се решава сега. Това, което аз правя, е давам това, което имам. Те искат да се видят с мен. Ето, виждате дори като дойдат тук в парламента. Те искат примерно да се снимат с мен. По някаква причина не искат да се снимат, да кажем, с Рамадан Аталай. Когато си говорим за нещата, които обичат, аз ги мотивирам и вече имам резултати. Това, което вие представихте като отчет за вашата работа с децата, част от него е, че вие дарявате и цялата си заплата в името на тези деца. За тези 6 месеца всички пари са отишли там. Много имаше положителни, знаете, коментари, но имаше и много отрицателни. Ще цитирам някои от тях. Ето, хората казват, от няколко години дава малка част от заплатата си за благородни цели, но това не значи, че съм народен представител. Същността на работата на един депутат е да подобри живота на масата хора в страната чрез адекватна законотворческа дейност. Не можете ли да правите това и преди да станете депутат, господин Петров? Тези хора имат своето основание да кажат тези неща. А сега искам да направя едно уточнение. Никога не съм използвал думата дарявам. Обикаляйки в тези няколко дома, с които работим, аз си давам сметка за следното. Знаете ли, ще ви дам един пример. Една едномесечна депутатска заплата осигурява на 10 деца един курс по английски за една година. И аз в един момент си казвам, добре, чакай са. Значи, аз мога да направя нещо много голямо. С нещо, което в крайна сметка на мен не ми коства някакво сериозно усилие. Въпрос на хората, не трябва ли един депутат по-скоро да направи така, че пожара да не съществува, вместо да го гаси? Вижте, народен представител означава, че народът е пратил тук. Ти си народен пратеник. На входа на тази сграда пише Съединението прави силата. Казах ви преди малко. Аз това имам. Юриста има своите познания по право. Той умее да пише закони. Финансиста има своите познания. Икономиста има неговите познания. Когато всеки от нас, които сме влезли тук, даде най-доброто, на което е способен, моята теория е, че нещата потръгват. Аз разбирам хората, които ме обвиняват в това, но би ги попитал преди 6 месеца, същите тези хора обясняваха, че аз съм неопитен. И сега би ги попитал какво точно искат от мен. А след като съм неопитен, правилно ли е аз да пиша закони? Аз може би мога да се концентрирам, да се мобилизирам и за няколко години да инвестирам в себе си и да стана юрист. Само че тогава същите тези хора ще ме псуват и ще викат, ти що не си икономист? Така че аз няма как цял живот да отговарям на това. Един мой близък беше написал, ако спираш да хвърляш камъни по всяко куче, което те лая, никога няма да стигнеш края на пътя. Ако някой депутат от ГЕРБ, партия, която вие цитирате често, дари, инвестира всичките си заплати в същата кауза, какво бихте казали за този човек, че е достоен политик или че е популист? Ако преди това е откраднал
няколко десетки милиона, вероятно не бих казал, че е достоен. Аз отново казвам и се надявам хората да забелязват не парите, които давам, защото това е нищо, то е знак. Аз съм дошъл в тази сграда, за да дам нещо, не за да взема нещо. Това, което мога, е да помагам на тия деца. Аз си давам сметка, че това, което правя, е може би капка в морето, но малко повече капки трябва да има и лека по лека ще станат нещата. Помогнал съм на десетки деца с курсовете, които правя, които организирам, с това, че съм отделил от времето си да търся учители за тях. Някои от тези деца са неграмотни. Те скоро време ще пишат на български, ще могат да четат. Има деца, които имат мечти, свързани с тяхната професия. Ще помогна и на тях. Малко са, до сега наистина, няколко десетки са, но ако е живот и здраве, още половин година ще са стотици. Това ли е вашата цел за следващата половин година в управлението, да, ако разбира се, това управление продължи? За мен няма значение дали управлението ще продължи. Аз съм влязъл тук за това. Аз искам да дам нещо, това е което мога да дам. Моята сила е там. Децата слушат какво им казвам и мога да ви кажа, когато видите, че едно дете е благодарение на един 5-минутен разговор с вас, а след това ви пишат от дома и казват, детето е в библиотеката и си е взел книга и кара учителката да го изпитва, защото иска другия път да ти разкаже какво е прочел в книгата. Това ми стига. И нещо важно по повод това, дали може човек да прави тези неща, ако не е депутат. Не може. Не може. Аз съм от много години съм така, имам сравнително горе-долу някаква популярност и знам какво е. Насякъде като хода, хората, така да го кажа, ми се радват. Естествено, има изключения, абсолютно разбираемо. Ето, съпругата ми приемно би ги одобрила. Всичко, което преди беше, не може да стане. И изведнъж сега като си депутат, се оказа, че може да стане. Вие заговорихте за децата и за примера, който е важно да им даваме. Помните какво видяха децата в Народното събрание на 1 юни? Бой, спречква, не знам точно как да го определя. На следващия ден... Не е имало бой. Добре, дефиницията на бой е широка, прав сте. Видяха на следващия ден едно селфи, което вие си направихте с депутатите от ГЕРБ, които скандират за оставка. Това ли е примера, който вие искате да дадете? Не. Не, аз казах го и от трибуната и го и написах. После не е това пример. Не е това пример, а хубаво е някой все пак да се поинтересува как се стига до там. Защото аз мога да говоря много дълго за това, на какво съм свидетел тук, в тази сграда. Но както казах, за мен това място е място, към което ние трябва да имаме огромен респект и да се отнасяме с уважение. В случая аз не го показах. Защо? Не може да извикаш на изслушване вицепремиер и да не го слушаш, да грухтиш, да тропаш по масите, да подвикваш. Знаете ли, преди интервюто си мислех да дам няколко примера. Дайте. Не искам. Не искам, защото ме е срам. Но когато се държиш по такъв начин, че дори най-простият човек да го фане срам от тебе, тогава може би трябва да се замислиш дали не заслужаваш нещо повече от среден пръст. Защото, пак повтарям, викаш, тропаш, викнал си някой да го изслушаш, а ти не го слушаш. Накрая с листчета тази 4, на които пише оставка, и отиваш с една дъвка и залепваш листа на таблата под там, където седи вицепремиер. И после излиза госпожа Танасова с приветливия си глас да ми обяснява как аз така се правило в дискотеките, в които пея. Аз искам да ви кажа, че от 20 и няколко години пея в дискотеките, виждал съм всякакви отрепки, но това, което виждам тук, понякога надминава въображението. Ако вие трябва да поднесете на някое извинение или съжаление, към кого би било насочено то? Ако някой се е почувствал засегнат от това, да не се чувства. Ще видим ли някого оригинално това селфи? Селфито, което вие направихте, не е това, което ви направиха камерите в парламент? Не смятам, че е интересно за някой това. Показахте ли го на някой? Показах. И каква беше реакцията? Малко име. Постоянно ви питаме какво сте дали в ролица на депутат. Дълго говорихме за вашия отчет. Какво взехте? Да си народен представител е... Сега, нека да си кажем истината. Това трябва да бъде гордост. По един специфичен начин
е било налагано в нашето общество мисълта, че това, че тази длъжност е нещо лошо. Това не е така. Повече свестни хора трябва да разберат, че ако искат нещата да върват напред, трябва да си жертват хубавия живот. Бизнес, семейство да платят жестока лична цена. Повтарям, жестока лична цена. Каква цена платихте вие? Не искам да коментирам. Защото иначе остават едни други хора, които са тук по друга причина. Какво видяхте във властта, което не сте си мислили, че съществува? Това не е лесен въпрос, но едно от гадните неща, които виждаше, как злото всъщност има човешко измерение. Едни хора, за които ти е абсолютно ясно и всички знаем, че са направили големи бели. На тях много, ама много неща им тежат на съвестта и гледаш пред тебе. И го гледаш то, ръце, крака, ходи като тебе, човек. Почесва се, сяда. Уж човек, всъщност, нещо друго. Чувството е неприятно. Какво бихте искали да пише в биографията ви срещу вашето име? Христо Петров политик или Христо Петров музикант? Аз никога не съм се определял за музикант. Нямам диплома за такъв. Музикантите много се сърдат, когато чуят някой да му определя така. От друга страна, когато, да речем, направя музикално събитие в зала 1 на НДК, то се разпродава. Хората тук в парламента не ме приемат и за политик. И може би затова ги бия на избори. Не е толкова важно какво ще пише на биографията ми. По-важно е да има кой да го прочете. Продължихте ли промяната? Моята лична промяна съм е започнал преди близо 11 години. Аз вярвам, че няма как хем да искаш нещата да се променят, хем да искаш да продължиш да си имаш човек, някъде да мога да си плащаш, като имаш проблеми, да мога като те спрат без преглед да си платиш и да продължиш, да мога да си имаш човек за всичко и другите да са виновни, че няма промяна. Промяната започва от тебе самия. Аз съм променил в себе си много неща, има много други, които искам да променя. И мисля, че това, че съм тук, е едно от нещата, които са в правилна посока в моя живот. И финален въпрос, ако има нови избори, ще бъде ли Христо Петров отново кандидат на Продължаваме промяната за депутат? То все някога трябва да има нови избори, като се замислите. Но не мога да отговоря в момента. За мен е най-важно да свърша максимално работа в мандата, в който сме. Колко ще продължите според вас? Нямам никаква идея. Благодаря ви за това интервю. Аз също. И така Христо Петров говори за мечтата за повече реализирани деца, пък ние сега